Как да купим подходящия парфюм за приятелката си? Купуването на подаръци за любимите ни хора никога не е било лесно. Парфюмът винаги е добро решение за подарък при жените, но трябва да изберете подходящия. Отидете в Google, потърсете и разгледайте популярните парфюми. Потърсете парфюми от известни марки. Направете списък с парфюмите, подхождащи с индивидуалността и стила на приятелката ви. Отидете в магазин, предлагащ парфюми, и тествайте тези от списъка ви. Решете кой аромат е най-подходящ. За да спестите пари, направете поръчка от онлайн магазин. Ето и топ 5 с дамски парфюми. Coco Mademoiselle от Chanel, Chanel, Chance Eau Fraîche, Impératrice на Dolce & Gabbana, Си на Giorgio Armani, Ange Eau de Mon, Le Secret от Givenchy. Открийте още дамски парфюми на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.